Здравейте, подробен тук. Аз съм ProGamer 4TX и днеска ще играем Minecraft Супер Ултра Survival епизод 2. И в този епизод, както много от вас се надяваха, намерих си място за къща. Така. Ето тук. Само ето това ще ми се чупи от патата. Бързо чупане. Така. Ето тук мисля аз да си направя къщата, която ще бъде като за начало. Просто. И някакво дърво. Така, вземаме ето това дърво и почваме. Така, сега. Така. Някаква сетаква, нали? Няма да продължаваме тук така с дърво. Ще изкопам стена. Не знам дали дървото ми ще свърши. Аз ще се навърва още всъщност. Така е този пред. Така. Тикам. Мисля да е ето толкова голяма, за да мога да разполагам. Т.е. няма тук да продължа. Ето тук направо пресича. Така, сега първо ето. Така, това дърво да го изчупа. Че ма нерви. И без това ми трябва още дърво. Така. Превръщаме го. Някаква малко платформичка ще си направим. Направихме си. Така сега изчупа това. Че съм разпознам това. Така да го направим по-симетрично. Тук е 3, значи още 2. Тук така, т.е. това махвам. Опять това махвам. Трябва да сме хора. Симетрични хора. Така, пода също ще ми е от дърво. Този саплинг, ето тока ще дойде. Сега да изкопам. Хубава къща ще се получи. Ще го развием до сервера. Само пишете в коментарите какво да правим, да добавим. Така, надявам се да се получи добра къща. Аз не се надявам. Но сега. Така, не знам дали ще ми стигне дървото. Много съжалявам, ако вада много малко фреймове, защото качвам другото клипче. И затова не мога толкова да няма да хванем, ще прибера. Нечи чест. Добре, то се видява, че дървото няма ми стигне. Да, не знам как го сложи. За себе ми за миг. Така сега трябва хом да отсечем, къде има наблизо е тук. Колко ни трябва? 1, 2, 3, 4, 5... 6. Така.
И там виждам Ендерман. Няма да ходя го бия с каменен меч. Не си заслужава да се мота с такова лайно. Само заради някакво говно. Така. И там има клипа. Още една мрашлева, вратлева мава. Трябва да направя. Фък. Какво? Ще се върна, когато навърна малко да расте. Не бавим времето. Клипа. И се връщам. И така, хора, върнахме се пак. Набрах 3 стака дърво. Надявам се този път да ни стигне. Аре бе, да те в тъпия съплинг. Така. Надявам се, естествено, да ни... бичус. Да ни стигне дървото, за да си довършим къщата. Тоест аз да си довържа, да. Не знам тавана как ще бъде, но... Така. Таван... няма да има толкова особеност в тавана се още. Тъй като... направихме... Не знам как се получава всъщност. Но някаква шанта да... тук... Трябва да оставаме така. Трябва да направим... Още една... мръшлева въртане. Така. Кто там е съста? Сериозно ли трябва да се качвам там горе? Така. Ще издигнем още едно нагоре. Опа. What the fuck? Банг. Банг. Ганг-понг. Ганг. Планк. Ганг-планк. Бум-бум. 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 Така. Хора. Не искам да правим клипа, затова ще се върна, когато направя тавана. И така, хора, върнахме се. Направих там покрива. И... Оп. Това трябваше да се случва. Така, сега пред вас ще обзвеждам. Така, тук, както сте видели, ще си направя спалнята, бич. Така. Крафтинг тейбъл. Още направя още няколко. 3 за късмет. Бам. Бам. Бам! Не, няма да тук. Така. Тук ще има 2 печки. Така, 2 печки. Един чест ще трябва да направя. Тоест, няма да е един. Това е двоен. Така, това е двоен. Да, и стана нещо... Nope. Къде да бъде този чест? Така, това ще е мой чест и още някъде двоен. Тук. Пък си... Така, поне да има разстояние. Така. Това ще бъде за клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал клипа, дайте положителен вод за този клип. Коментирайте, оценяйте, сабскрайбвайте, предлагайте идеи за трети сървъра и чао!